Ето ни снимаме. Здравей, Джеси. Хайде, ще хапваме ли бисквитки? Ще хапваме ли бисквитки? Хайде, миличка. Хайде, скачай. Скачай. Хайде. Ох, колко. Да, я докато скача във въздуха, тя ще й хареса. Так му ще се научи на циркови номера. Браво, миличка. Браво на детето. Ох, каква си на цирка, Джи. Джеси, не се смихни на камерата. Джеси! Ела, мило. Ела, сладка. Ама така много хубаво. Леле, мале. Ей! Как си бе, душица? Чакай, че се оправя. Джеси, чакай, сега ще дам бисквитка. Добре, добре. Разбрах. Джеси! Ела! Хайде да правим маймунджелаци. Ох, ядрамено. То така аз като съм непохватна. Хайде, Джеси. Хайде, Джеси. Хайде. Чакай да оправим повода. Така. Да, ти добра ли си? Ти добро куче ли си? Облизахме ти, кажи. Така ли ви, мило? Така ли ви? Кажи колко обичам да ме гълят. Леле, Сирах мале. бисквитата. Сирах бисквитата. Чакай, миличко, чакай, че загубихме бисквитата. Кажи, аз ще си я намеря. Леле, какви вкусни бисквити. Какви вкусни бисквити. Глизурано. Глезички. Голяма радост, голяма радост. Искам още бисквити. Джеси, сладка. Джесина. Хайде да тичаме след бисквитите. Хайде след бисквитите. Хайде. Така ли, миличка? Тук какво има? Бисквити. Какво? Ще слушкаш ли? Кажи, слушам, аз слушам. И защо като й давам и бъркам в устата, в зъбите и едновременно тя дъвче и не ме закача изобщо. Да. Браво, Диска. Браво, ела при мен. Ела, мило. Ела, да, много те обичам и дъхтиш на бисквити. Ела. Кажи, там е по-интересно пък. Ето, че бисквита и при тебе ще стане. Джеси. Кога е бисквит? В мене? Джеси. Джеси. Папа, ама няма тук. Джеси. Ето. Джеси. Бисквитката е там. Джеси. Айде. Виж там. Джеси. Джеси. Виж, Джеси. виж Ето. Беники. Ето. Ето бисквита. Лапай. Това беше големия бисквитен следобед. Да. На слънчице само чай не пи. Да, бисквити без чай. Кой къвто му е вкуса сега? За сметка на това се разхождаме на свежото и на топличкото. Хайде напред, напред. Стигайте се напред. Хайде. Хайде си. Стига бисквит. Стига вече. Айде, Джеска, кажи, осиновете ме. Айде, мило. Ето, това е нашата Джеси. Душица сладка. Джеси, хайде, Джеси. Джеси.